Какво се случи с Криско това лято? Това лято, както последните 10 лета, беше основно на нашето море. С много участия, с много концерти. И аз съм така, в подкрепа на нашето море съм аз. Да защитаваме нашето море. Защото само това не остана и ако това замине, последния да вземе знамето и... Това е хубаво, защото Криско има много участия, успява да си плати шезлонга. Това е трудно, но успяваме, да. Какви песни подготвяш сега от тук нататък за есения сезон? Ами в момента съм подготвил две парчета, които те първо ще излязат. Това, което е по-важно, което искам да знаят хората, че от средата на септември месец ще започна да ходя с Brass Band по моите участия. И всички песни са преаранжирани и звучат по много, много различен начин от това, което сега сме свикнали да ги чуваме. И като цяло шоуто е много интересно и нямам търпение да го представям на публиката в дискотеки, площади, молове, зали и насякъде. Какъв е този Brass Band? Бегетон Бенц, така се казва моят Бенц. И той е направен по специална рецепта, като дойдете ще видите. Тоест ти означава, че ако имаш участи първо в Готъм, сега си измислям, или някъде друга, ти ще бъдеш с Бенц, няма да си сам вече, така ли? Значи това прозвучава толкова нагласено, но всъщност, базикам се, но всъщност първото ми участие е в Готъм. Аз не се просто случайно го казвам, тъй що? Ако успееш да го монтираш, това е на 19 септември, което е реално другата седмица. Ще го монтираме. Да, на 19 септември първото ми участие с BGTOM Band е в Готъм. За съжаление няма как да ви поканя, защото вече всичко е sold out. Но мога да дойдете на следващото. Това означава, че ако имаш участие в друг клуб, ти си с бенд вече, така ли? Да. А соло не? Ами, за момента планът е да бъда с бенд навсякъде. Какво се оказа, че Криско с един много ефтин клип разби цяла България? Кой това? Ти! С така... колата. Вместо Бали, Малдиви, не знам си къде ходи, в колата един ефтин клип и разцепи. Ами, вижте, по принцип идеята е много по-важна от това дали ще бъде скъп клипа, защото една идея може да се реализира много ефтино, но когато има нещо, което да те цъкне, нали, това е стойността, която придобива, нали, целият проект. Кога да чакаме нова твоя песен и фичеринг ли ще бъде или ще си соло? Ами не, както казах при няколко месеца, ще наблегна върху солови проекти. Не мога да кажа още кога ще ми следващата песен, понеже следващото нещо, което очакваме, детето ми да се появи на бял свят, така че... Кога? Да гледай след 19-ти! Съвсем скоро. Представи си на 19-ти да се появи на участието те. Напълно е възможно. Пожелавам успех най-вече на Цвети, да издържи и ще се видим скоро вече с гор татко.